Остават чуждиците. Да. И дето си дарах ние, аз лично моето дете го давах и ничари на англичаните. Правим го харизах. Кръвен данък е И кое е най-петно за палците? Кои какво е най-интересно? Реално да пак го мислите. А не говорите най-интересно. Само се шефирате. Също на църно момент. Да. Има толкова са места в България, които не ги знаем, които никога, нали? Не съм чувала за тях. Къде? Помням си в Кипър дойде племенница на един познат, ученичка. И там сте, какво беше там, заближите го си, как се водиш? Те национални туристически обекти на България. И къде да ми показват, викам, ти къде? Ама те постоянно са обменят. Да, ама вика, той е в Хасково, това е, вика. Викам, какво говориш, викам, ти ли в България, да. Викам, боже, и само тук